Момичета, не му пишете, Филип не търси принцеси, щото вече си има кралица. Преслава, ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен. Докато другите търсят внимание, Филип се прибира при Преслава. Кралицата Филип не е курвар по принцип, щото обича удовлюбено жена си много, но ако се наложи, Преслава ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Филип не играе с момичета, той вече си има Преслава. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Филип не е играч, той е последното ниво. Преслава го държи спокойно, А другите ги държи на сини блок. е душманен ги як ровела. Манащи оле те пераве, Е душманен ги як ровела. е Преслава нашти Тересена. Зубарите си лаят, Ама Филип и Преслава не спират, кервана си върви, а слабите остават да гледат. Филип не е курвар по принцип, Щото обичал удовлюбено жена си много, но ако се наложи, Преслава ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.